особено Западна Европа, за да продължим един устойчив растеж в следващите години. Тепърва всички сключени, примерно, договори, които в момента се изпълняват по европейските програми, ще бъдат финализирани, огромен паричен ресурс ще се влее в потреблението и в икономиката. И то, между другото, за радост се забелязва. Да, износът леко забавя темповете си. Също обаче вътрешното потребление се забелязва леко оживление, което... Имате такива данни, че потреблението расте? Във второто полугодие данните, които изнесе статистиката, като съпоставяме темповете и сравняваме номиналните равнища на две и същия период, забелязваме точно тази положителна тенденция, което от една страна е добре за фиска, тъй като приходната част на българския бюджет е на основата на облагане на потреблението, т.е. на косвени данъци. От друга страна, именно вътрешното потребление е това, което най-много стагнираше в периода от началото на финансовата криза, за да я тласне в икономическа такава. Аз знам, че не е във вашия ресор, но каквито и финансови проблема с безработицата